Какво пиче, ние сме Hell Creeps, аз съм на 13 това екшен и това е втори епизод от целяното ни. Така, Направих легло. добре. Я да спя. На следен ден. Как? Нещо тук тази страна ми се получава. Къде си? У нас. Я да спиме. Чакай. Вече се обърках кой къде е заеви. Заеви. Айде. Айде. Това е дъжд. Пак ли дъжд? Да. Мръзна ми. Аз не го чувам без това. Ох, хайде да лягаме. Имам един въпрос. Къде са леглата? Долу? Мината? Не. The fuck? Какво? Я... Хубаво се наспахме. Как се тия, че да взема аз тук. Чакай да имаме да довършиме нашата луксозна стая Аз ще да търся кол. и храна. Храна няма ли? Не. В те нямаш ли нещо? Защо пък да има? Па не знам. Ами аз знам. Между другото, я ти покажам къде е мината. Между другото, сега имам работа. Между другото не ми драе. Но я също. Между другото нямам торчове. Между другото и на мен и аз също. Ще направя чарково така ли? Не! Дай си посмял. Фак! Какво? Сега трябва пак да влизам, пак да излизам. Ха-ха-ха. Не. Така. Изморително е даже. Стълбички, Какви сте, бе? да имаш наличност. Не, я си направиш. Защо бе? Аз само трябва. Направи ми ти. Направи се, бе. Оправам се ли? Фак. Много ги мразя тези стълби. Дали да пренаправим тук стълбището? Или е хубаво? Не. Не знам. Как искаш. Света ми е. Ах, то е гравел. Ах, това гравел. Ах, животът. Чакай, сега помислим. Маш се заби главата. Да, вярно. Вече ме заболя. Сега ще трябва да преработваме цялата колиба. Ха-ха. Почвам да грифам и мината. Почвам да грифам мината. Fuck you. Без такива думи. Фак. Ах,
морето. Тук се прееба. Добре, нито кол, нито ара, нито нищо не ми е зае. Това е добре, нали? Разбира се. Да. Айде. Ти ли е пах, майката? Айде. Я шлайна се. Хубаво стана. Да бе, да. Димба, нищо не става. Що правиш? Преработвам нещо, което не се получава. Шпим с кирката. Добре, браво. Едно лайфче. Може ли две? Може ли един шамар? А може и двете? А може ли ти дам нещо, което не е за деца? Бе, ай стига бе! Ай стига бе, бе. Много се трябва с нея. Какво е? Това тъпо стълбище. Измисли го. Кирка трябва ти. The fuck? Що правиш? Ремонт. Браво. Мани се бе, мани се! Ау. Ау. И мен ме заболя. Ах, тя стълби. Ти що така я прееба къщата? Бягай, бягай, бягай! Хубаво е. Ето тук ще донеси леглата. Това ще е тук, стаята. Така. Имам лоша новина. Трябва да преработвам пак стълбищата. Какво правиш, бе? Тъпоти. Както винаги. Разбира се. Да. Има една идея. Готов си. Стълбището имам предвид. Има една идея, защо не си го върнеш както си беше? Точно това правя. Защото беше по-красиво така. Мутка. Пак. Много красиво. Като за примадона. И сега какво ще правим? Аз ще правя пистен врата. Да направим една тайна. За какво да тайна? Тайна скрита врата.
Ето тук нещо да я направим. Искам да е скрито, никой да не знае, не само мене Да. и другите, които ще гледат това. А така, кефи ме да има такива гости. За първи стон трябва да взимам. Много е широко. Разбира се. Разбира се. Да, разбира се. Готово. Ето ти сложи една ръчка и две редстон и един писан. И да. Много е скрита, няма що. Направи я с код. Какво? Не мога. Може да взима да занимавам. Защо? Сега какво? Планирам. Аз сме готови с грозната къща. Да. Къщата на тайните. Къщата на вълшебствата. Ей, храна, бе. Но. А ти да ядеш. Сега си направихме да плувим малко рибичка. Опа. Рибичка. Рибичка, да. Ще такова е. Има проблем? Няма. Айде бе, рибичка. Не кълвей, това е. Бе, не кълвей. Я да спим. Опа, хванах една. Хайде. Докарай леглата на този етаж. Веднага. Долу се прако. Долу е супер тъпо. Аз так му слезнах и ти... Хубави се, ще се налъхме. Сега е време за тежка работа. Уоу! Ще ловя рибка. Само да. Сега може да клъвне. Трябва да чакаме. Аз ще търся прасета. Прасите на мезета. Да. Всичките буркани на мезета. Аз ще направя една подводна къща, искам. Много искаш. Да, познай. Ще спържоли. Аз нито една риба не хванах. Sugar canes. Намери. И тук не кълве. То никъде не кълве. Ах, тая въдица е щупена. Дуле, как я хванах тая риба? Скочих и я дръпнах. Ще се кача на дървото най-отгоре. Дали ще стане?
Дали ще стигне въженцето? Сигурно. Ох, за малко. Аз махнах я. Да държа тук. Така. Ако ме видиш откъде съм... Слушай ли диамантите и тя го пустила в честа? Да. Тук сега много мога да видя дали кога ще клъвне. Гледаш ли ме? Не. Ела. Ай сам. Много е яко. Не мога да разбера кога е клъвнала. Убивам прасенца. Убиващ. Си да си ги убивал, те имат правото да живеят. Не! Те са... Те са хора. Разбира се. Са пигмери. Мутанти. А, фак. Не мога да тичам. Трябва да ти да ме и в нетъра някой път. Аре, клъвни бе. Не може. Може. Не може. Коже. Ох, късмет. Кой е това там, бе? Още диамантите в честа, бе. Умрях. Няма лут. Ела да видиш как се лови риба. Дай лут. Ела първо да видиш как се лови риба. Не мога. Дима, чакай, виж това, виж. Чакай. Чакам. Виж ме сега. Не идвай. Остани долу. Чакай долу. Мога. Гре са. Чакай. Страшняко, а? Ще убия октоподите. Не бих се пи, Сепи, октоподи, всичко. Дай диамантите. Вода в война с една сепия. Чули. Диамантите. Виж! Хванах сепия. Някой да помага. Как ще умреш? Ах, тъком клъвна. Нямам храна. Гладен съм. Направи си храна. Пече се. Изпържи малко пържени картофки. А, фак, умирам. Що бе? Много ли си гладен? Да. Си вълк. Ти му си взема пържолите. Ще видиш ти пържолките. И аз искам. Много искаш. Що бе, аз не мога да я хвана тъй риба. Ох, най-накрая еднъж. Ако намериш лут да си спечеш приоритет, твой са. О, мога. Аз мен имам 4 стака. Ела да се изкъпиш малко. Изкъпах се при малко. О, стих си, ще направим една баня. Мога. Искаш ли? Не. Аз ще направя ти, ако искаш. Трябва да се къпеш. Време да спираме клипа.
малко. Абе, тая риба. Ще се караме с нея. Карайте се. Аз какво съм виновен? В печката има 5 поркчопа. Прокчопа, И още димантите в честа. Прокчопа, Да, Прокчопа. да. Браво. Ох, писане е, че дълго риба. Още димантите в честа. Какви диаманти, бе? Диаманти и губите да ги мрехме вътре в това. Аз си направих диаманти на кирка. Бъзъка, бе. Аз бих хвърли ги в езерото да кълве рибата. Тука. А, вярно. Много скришно место. Кога чест. Абе! Още. Дай. Диамант. Хайде, ти Диамант. Два са. Диамант. Не е у мене. Нямам, бе. Не едно сърце съм. Умри. Ето ударим. На, бегай. Беха два диаманта, бе. Това беше всичко от нас за този епизод. Може да посетите страницата ни във Facebook Hell Creeps и гледайте следващия епизод.